Един преподавател в своя час по кулинарно майсторство взел празен съд и го напълнил догоре с картофи. После събрал учениците си и ги попитал, пълен ли е този съд? Да, пълен е, веднага отговорили всичките му ученици в един глас. Тогава учителят взел буркан с ориз и го изсипал в съда с картофите. Оризът заел свободното пространство между картофите, а учителят отново попитал, пълен ли е сега догоре моят съд? Да, учениците отново потвърдили, че е пълен, а учителят взел пакет с брашно и го изсипал в съда. Сетне разтърсил препълнения съд и брашното се наместило между картофите и ориза. Отново попитал учудените си ученици дали е пълен съда и отново чул утвърдителен отговор. Нужно ли е питане? Естествено, че накрая брашното е запълнило и последното празно пространство, но той попитал още веднъж дали съдът е пълен. Учениците пак отговорили с едно единодушно и съвсем категорично «да». След този отговор учителят отворил една бутилка с бира и я изсипал в съда до последната капка. Учениците започнали да се смеят, виждайки последното му действие, а учителят им казал със сериозен тон, искам да запомните, че съдържанието на този съд е като човешкия живот. Картофите са символ на най-важните неща във вашия живот, семейството ви, здравето ви, децата ви, приятелите ви, все неща, които, ако загубите всичко друго и ви останат само те, животът ви ще бъде достатъчно пълен. Оризът е работата ви, къщата ви, колата ви и всички други позначими неща, а брашното е всичко останало, най-малките и незначителни неща. Никой от учениците вече не се смеял. В учебната кухня настъпила гробна тишина и след кратка пауза сериозният учител добавил, ако най-напред напълните своя съд с брашно, няма да има никакво място, нито за ориза, нито за картофите. Същото се случва и с живота. Ако губите времето и енергията си за дреболии, никога няма да имате място за нещата, които са най-важни за вас. Винаги обръщайте най-голямо внимание на нещата, които ви правят най-щастливи. Играйте с децата си. Излизайте и бъдете с партньора си колкото се може по-често. Винаги ще се намери и нужното време, за да изчистите къщата и да подредите вещите си, но погрижете се най-напред за картофите, за нещата, които наистина си заслужават вашето внимание. Подредете приоритетите си. И когато имате пълен съд с картофи, винаги е възможно да минете в определени моменти без ориза и брашното. А какъв е смисълът на бирата? Попитал един от учениците. Радвам се, че ме попитахте. С нея исках просто да ви покажа, че независимо колко пълен е животът ви, в него винаги ще се намери място и за една горчива бира. Усмихнал се учителят.